Здравейте на всички! Ето започваме нов влог, който вие ще гледате на 23-ти, значи един ден преди бъдни вечер. Вижте, аз съм с момичета, това е Любов. Здравейте! Най-прележната ученичка в Инстаграм. Това е Жени. Здрасти! Нашата красива стилистка. Това е Елиза. Ние тук сме в старата госпожа. Вече хапнахме. Сега вече сме на десертчетата. Не всички на десертчетата. И така, говорим си за някакви наши неща, интересни. После ще ви разказвам какво интересно сме обсъждали тук. Да свърши вече брънча и аз се прибирам. И се ядосвам отново, защото има толкова много коли. Направо ми се реве. Погледнах колко време аз трябва да се прибирам до нас. И това са страшно много време и направо ви казвам, не знам, аз се чувствам много оттекчена. То пък е петък все пак, нищо, че аз си живея по някакви мои календари вече. То петък, 4:30 и е нещо страшно. Но даже на момичета казах, че много се дразня на себе си с тези мрънкания, които постоянно ви се налага да слушате моите мрънкания и нищо, че това е, последен влог. Да, реално последен влог от Vlogmas. Не искам него да го изпълвам с мрънкания също. Прибирам се за малко. По-късничко ще се видя с Анастасия и Маргарита. С тях предколедна вечеря. И да, това е. Денят продължава и аз пак излизам, но май вече изглежда много уморена, не знам, вие ще кажете. Благодаря. Вече сме в ресторант. Мне кажется, нам этого было бы достаточно. Ну да, кстати. Не знаю. Нет. Ну мы им не обязательно же мы всю тарелку отвозим. Десертчето. Мороженое? Мороженое? Наверное, ванилов крем какой-то. Ние тук преди няколко часа съм била и ние сме пак тук, в Милениум. Имам чувство, че аз вече тук мога да се местя да живея. Толкова често идвам, нещо правя и да искам и да не искам, съм тук. Искам да ви покажа какво пристигна при мен от Skin Transformation. Тарададам! Това е серум Creamy Happiness, който е с ретинал. Да, не с ретинол, а с ретинал. Отдавна исках да пробвам този продукт и ето, че най-накрая си го взех. Много интересен продукт и мисля, че и на вас ще ви е интересно да разберете малко повече за разликите между ретинал и ретинол. Интересно ми е да разбера въобще какво знаете вие за ретинол, за ретинал. Аз първо започвам така по-подробно да изучавам тази съставка. Всъщност за тези от вас, които не знаят, ретинол и ретинал всъщност са две форми на витамин А. Само че ретинал е много по-бърз, да, и примерно когато вие използвате ретинол, той първо трябва да се абсорбира в кожата, за да започне да действа като ретинал. А ретинал, директно действа по този начин и затова аз поръчах този продукт конкретно с ретинал, за да може той да действа по-бързо. И всъщност тук пише, да, като цяло, какви са действията на ретинал. Той така заличава бръчките, да, малки, всякакви imperfection, също така хиперпигментация, увлажнява, така прави кожата по-мекичка и тон. Също така и себум. И аз взех общо взето ретинал, за да пробвам конкретно в проблемата ми с себума, особено, както знаете, в тази Т-зона. Вижте какво интересно жълт цвят има. Нищо не мирише. Тук в конкретно този продукт има ретинал 0.1%. Има също така пантенол.
И общо взето трябва да се използва с малко количество на чисто и сухо лице 2-3 пъти в седмицата, т.е. не всеки ден дори. И ще видим общо взето как ще проработи, дали ще ми хареса. Аз съм чула само хубави отзиви за конкретно този крем и мисля, че ще остана доволна и аз. Ще видим дали ще ми се заличат и малките бръчици тук на челото, защото реално аз имам бръчки само там. То даже не знам дали се вижда, дали имам. Но да, ще видим. На нослето ще видим дали по някакъв начин ще повлияе по-добре на порите ми. Напишете ми в коментари дали всъщност вие използвате ретинол или ретинал, един от двата продукта, и дали въобще знаехте разликата между двете съставки. Аз избрах точно ретинал, защото той води до по-бързи резултати. А вие знаете, аз съм нетърпелива и на мен ми се иска да виждам резултат, ако може още вчера. Та си викам, моето запознанство с този продукт ще се случи по-бързо. Та ще видим. На пръв поглед изглежда добре. Какво ще кажете? Ето, още веднъж може да си погледнете продукта. Ще ви го оставя информация за този продукт долу в описанието. Може да погледнете. Мисля, че наистина се заслужава да се пробва, защото обещават бързи резултати. Това, което знам конкретно за този Creamy Happiness е, че той е подходящ, нищо, че е с ретинал, дори за по-чувствителна кожа, така че ако сред вас има тези, които се притесняват по принцип от тази съставка, може да не се притеснявате, ако използвате този крем, защото си е направен по този начин, че да бъде подходящ и за по-чувствителната кожа. Между другото, други позитиви, които веднага забелязвам, много бързо се абсорбира. Както виждате, въобще не изглежда по никакъв начин мазно или странно. Просто си е даже като матиращ крем, лекичък. Не се усеща някакси странно на кожата. И другото хубаво в този серум е, че освен ретинал, тук има точно тези съставки, които всъщност препятстват да се получава това раздразнение и покрасняване на кожата, и затова вие се чувствате добре. Нищо, че сте сложили ретинал, тази така нашумяла съставката, няма да имате никакви странични ефекти, когато използвате този продукт. Аз отворих направо сайта, за да ви покажа. Ето продуктът. Може да прочетете малко повече тук за него, за самия продукт, за екшън, какви са съставките, как да го използвате най-добре. Хубаво е да се използва и SPF 50. Здравейте на всички, пак падате. Аз се включвам, за да ви покажа новата ми придобивка отзад. Прането, отворени шкафове, както винаги, но аз искам да ги покажа. Ето, слушалките. Да ги отворим заедно с вас. Моите, по принцип, са били почти същите. О, даже и кабелчето има. Супер. Още едно кабелче. Няма да го разопаковам друг път. Ето. Аз имах абсолютно същите, само че бяха, доколкото знам, първа генерация. И сега си взех втора генерация, защото една слушалката започна да издава някакъв странен звук. Тук вижте, на новите има такова, аз нямах. С толкова чистички, моето беше цялото надраскано, което ме навежда на мисълта, че ако искам, надявам се това да не е обърнало сега звука, ако искам после, примерно, да продавам слушалките, защото сега моите стари ги оставих в магазина, откъдето закупих тези и ще видим колко пари ще ми предложат. Тези са по-скъпи от старите ми, но примерно аз проверих също така, тъй като можеше по принцип да поръчам една само слушалка. Обадих се на официалния такъв сервис и те ми казаха, че една слушалка струва 240 лева, а новите такива слушалки в Технополис, например, струват 540 лева. Тоест
300 лева разликата, нали, или да купиш една нова слушалка и да останеш с старите, или да купиш изцяло новия, като дадеш още 300. И дори да не успея, нали, т.е. 100% моите слушалки няма как да дадат, нали, за тях 300 лева, дори 100 лева да ми дадат, пак съм на плюс, защото все едно съм дала само 100 лева. Нали, защото иначе трябваше да давам... Защо 100 казах? 200. Да, защото иначе трябваше да купувам за 240. Да, а така пък си взех за, да кажем, 540, аз взех по-евтино. Но, нали, реалната им цена в Технополис е 540 лева. Както и да е. Сега ще трябва да ги подтествам малко, защото искам да чуя звука. Доколкото знам, няма никаква разлика в звука в тях. Не знам дали вие си спомните, вие пак падате май. Не знам дали си спомните, аз исках тези големи слушалки, но всъщност мен ми отговориха от тази идея, защото реално звукът им е бил абсолютно същия както на малките, само че те са големи. И като цяло нямаше и този цвят, който аз исках, затова аз отложих тази идея за известен период. Може би един ден ще взема, но те са много тежки. Добре, защо падате нон-стоп? Те са много тежки и не са толкова удобни, особено, примерно, за пътуване. Ти трябва някъде да ги носиш, няма как да сложиш, нали, в малката си чантичка. Пък тези моите си побират навсякъде в джоб, може и тук да ги сложиш дори. Буквално. Да. И така. Добри новини. Продадох старите слушалки за 100 лева. Да, всъщност, нали, предишното видео ви разбрахте моята математика. Чисто нови слушалки, които аз в момента, нали, продадох за 100 лева, струват към около 340 лева ми казаха в този магазин. Също така, аз търсех едната слушалка, когато да закупя. Нали, на едното място ми казаха 240 лева от официалното. На другото ми казаха, че могат да ми намерят за 140, но ще трябва да платя доставката. Така, съответно, аз трябва да похарча 240 лева и ако искам да сменя слушалките, нали, ще трябва да продам старите и няма как да ги продам за повече от 250 лева. И предпочитам да не давам, нали, още или 140, или 150, или 250 лева, по-скоро да взема 100 лева и старите ми слушалки да ми излезат като чисто нови, стар модел. Страшна работа. Но както и да е. Аз се радвам, че успях да го направя. И да, така. Утре вече е празник. Как се чувствате? Очаквате ли с нетърпение да седнете на маса с цялото семейство? Надявам се, че да. Знам, че много хора се прибират по домовете си, по родните си градове. За моите планове, какво да ви разкажа, нямам особено никакви планове, тъй като моето семейство си е в Русия. В Русия нямаме тези празници като Бъдни вечер и 25-ти, нали, Коледа. Нашите празници основни са Нова година 31 и 7 януари. Тогава също така моята майка ме рожден ден. Но аз имах такива мисли да се пробера, може би, до Русия, но там е толкова студена, че просто никакъв шанс. Никакъв шанс аз да се пробера там. Аз тук страдам от това време, което е в момента сиво-гадно. Камо ли да ходя в Русия в още по-гадно време. Да. Днеска за първи път, за първи ден, аз се чувствам добре, защото всичките ангажименти свършват при мен буквално днес и, както знаете, от утре аз се взимам официална почивка от всички социални мрежи. Най-накрая ще се насладя на времето с себе си, на свободното време и се надявам, че ще успея така да се заредя с енергия, за да мога да се завърна с пълна сила януари месец и да продължа да творя. Както аз вече ви казах, аз искам така да преосмисля някакви неща и се надявам, че през това време, през следващите 2 седмици, ще успея да го направя. После ще ви споделя резултати. Но първо ще се почина, после ще се преосмислям живота и такива неща. И да, общо взето това е. Ще ви сложа пак тук с надежда да не падате. Виляна ме подсети
за Пало Сантото, което аз си имам още от Бали, още на Бали си го закупих и въобще не съм го паляла и тук започнах вчера и днеска да го паля. Дали падате отново? Не мога да схвана. И уха е невероятно. Знам, че може да се закупи и в България. Като цяло аз не знам точно как се прави. Доколкото разбрах, нали, Виляна на точно тези неща щяла да учи по време на нейния маратон. Ето. То нещо като тая дума българска беше кадене. Какво значи, не знам. Но да. Много хубаво хай. И доколкото разбрах, нали, с това може да си пречистваш твоята енергия, но може би има някакъв такъв правилен начин, по който това трябва да се случи. Аз не го знам и просто си го паля и си го оставям така, да ми ухае. Сега дали го потуших? Но то по принцип трябва да си потуши в един момент. Разкажете ми въобще, знаете ли нещо за това? Ползвате ли го? О, къде отидохте? Разкажете ми дали знаете нещо за Пало Санто, за ползите му, дали го използвате. Много ще ми е интересно въобще да разбера кой е на тази вълна. Ето. Вашата енергия също да прочистим тук. Да. Много интересно. Някъде съм чела, че самото дърво има много етерични масла и затова има такъв аромат. Т.е. това не е някаква химия, а просто тази миризма идва от самите миризми на това дърво. Много хубаво. И може би даже до някаква степен успокояващо в носа. Да. Наложи ми се да изляза от нас, да свърша няколко задачки и влязох нарочно да прочета няколко последни коментари, които сте оставили на мен. И обърнах внимание на този коментар. И това е още една причина, защо е толкова важно, беше, и като цяло е важно да качвам съдържание такова по-дълго, типа влогмас, да, и просто като влогове, защото по този начин вие ми виждате от реалната светлина, да, уморена, с мръсна коса понякога, днеска също. С тази коса нещо трябва да направя, защото яко се омазнява през ден. Но нормално, предвид факта, че си я изправям, нали, при фризьор, както и да е. Между другото, в този влогмас не успях да ви разкажа така по-сериозно за грижата ми за коса, така че направо ще оставям това видео за явно януари. И относно, да, този коментар, за който всъщност започна да говоря, аз се радвам, че наистина успявате така да оправите мнение за мен. Защото наистина това, което е било, нали, показано така по телевизора, съвсем не съответства на това каква е реалността. То е нормално. Ако бяха показвали реалните неща, нямаше да е толкова интересно, да е толкова гледаемо. Затова ви казвам благодаря, че включвате така критическо мислене и оправяте мнението си за мен. В момента е вече 5 часа и влогът ще излезе буквално след няколко часа, което означава, че дори да искам да снимам още нещо днес, вече няма за кога, защото този влог все пак трябва да бъде монтиран. Така че на този момент аз официално ще приключвам този влогмас. Надявам се, че ви е било поне малко интересно. Знам и лично съм говорила дори с хората, които ми казаха, че абсолютно всеки един влог са ми изгледали от този влогмас, за което страшно много ви благодаря. Наистина беше много интересното. Опа! Наистина беше много интересно това предизвикателство, което сама за себе си измислих. Не съжалявам, да, не беше лесно към това, че имах много други задачки. Даже вчера момичета ме питаха, Анастасия Маргарита, ти пък с толкова много, нали, ангажименти, как си измислих влогмас всеки ден да правиш?
И аз викам и не знам. Но виждам наистина позитиви от цялото това занимание. От към това, че ето поне хората оправят мнението си за мен. И като цяло надявам се, че е така било разпускащо. Не съм ви показала нищо коледно. Даже и тази елха, която ви обещах, че ще я оправя, така и остана неоправена. Но може би вече след като приключа да снимам влогмас, ще имам време да я оправя. И така. Аз ви пожелавам весели празници. Утре да си прикарате страхотно време с вашите семейства. И ще се видим вече през 24-та година. Целувки и чао!